Здрасти, Бубе! Здрасти, Ивчи! Как си? Добре, доста добре. И на тебе. Ти как си? Добре съм, бях болен, сега не съм болен, сега съм малко болен, ама не много болен. Дошъл си, за да ме заразиш? Синузите. Добре. Значи не си точно болен. Моля, смееш да кажеш на мъж, че не е болен? Не питам, просто не разбирам. Вие жените много си позволявате. 37 градуса температура е отново температура. Тук включвам някакви сериали, в които много често влиза на шега, че мъжете драматизираме, когато дигнем 37 градусова температура и че когато кажем, че сме болни и вие жените казват, не си болен. И ние сме, уважавай чувствата ми. Което за днес ще си говорим. За уважаването на чувствата, не за личните ни чувства. Дали си болен или не. Сами да се научим как всъщност да разбираме чувствата си. И всъщност днешната ни тема е да си говорим за нашето вътрешно дете. Или казано на чист български, our inner child. Да. Точно така. И всъщност с какво ни помага, как всъщност да се свържем с него, защо изобщо ми трябва да се свързвам с него, защото той дете, аз съм възрастен, в смисъл, аз съм човека, който взима тежките решения. Но всъщност пък има много така голяма неосъзната сила върху нас и всъщност ако не сме се погрижили нашето малко аз да се чувства добре, той може много да влияе върху решенията, които взимаме на ежедневна база. Много добре казано, by the way. Не, ти го каза много хубаво. Искаш ли са 5 минути такъв подкаст, а кой го каза по-добре? Да. Ти го каза по-добре. Не, ти го каза по-добре. Да, всъщност inner child ни е много, много важен. Вътрешното дете, нали? За тези, които чуват, че казвам inner child, това е вътрешното дете, което това го споменавам, защото мама слуша подкаста. Да, просто мама слуша подкаста и да не ползвам много чуждици. Опитваме се. Да, вътрешното ни дете. Какво е вътрешното дете? Може би да започнем там. Окей. Да. Може би за всеки е различно. Всеки го вижда по различен начин. То е едно общо нещо. BBC да ме гледа в момента някакво въпросително. Ги говориш. Не, просто се чудя как може да е различно за всеки. То просто е термин, който сега ще ти обясна. Имах... Нищо, просто и аз решавам да видя какво е да продължиш да говориш, докато другия говори. Окей. Айде, кажи си, аз ще... Reverse ми играеш, окей. Но да, всъщност, защото аз имах разговор с познати и се заговорихме за всеки какво е inner child и как ти си го представяш. Ти как си представяш твоя inner child? На колко години е? Къде се намира той? Окей. Просто за мен беше важно да уточним, че това е всъщност нашето малко аз. Наистина малкия Ивчо, малката Биби, малкия, който слуша. Да, може да бъде различно от гледна точка на колко годинки е, I guess, предполагам, но за къде се намира, какво точно имаш предвид? Всъщност това, което имах предвид е, давам ти пример директно. Моя малък Ивчо е на, може би, 9-10 години, докато на други двама познати, с които съм си говорил, на един от тях е в тинейджърство, на друг от тях е директно, може би, около моите години. Това е, може би, как да кажа, всеки един си го вижда по един различен начин в главата, само че тук бих искал да кажа, че както и да го виждаме този малък аз в главата си, както или да го илюстрираме, не трябва да се фокусираме върху тази граница, в която си залагаме. Защото започваме да търсиме тези проблеми, които се случват в този диапазон от време. Примерно, какво ми се е случило тогава, че
аз в момента се чувствам така. Това може би е един неправилен подход и това може би е подход, който видях в тези познати. Е, че се фокусирахме върху това време и на Чайлда всъщност аз лично не бих казал, че има възраст. И на Чайлда бих казал, че просто е онова време, в което ние сме били невинни и тепърва сме учили живота. Как да кажа? Още не сме придобили страхът, още не сме придобили стоповете не викай на публично място, съобразявай се с това, с онова, били сме по-свободни като... Как да кажа? Всъщност били сме новородени, без никаква база данни, която да ни е налята от някой друг и ние да започнем да вървим по нея. Това според мен е вътрешното аз. И затова те попитах всъщност къде е твоето вътрешно аз и исках да го изчиста това, за да не се фокусира даден човек върху тези години, в които си го представя вътрешното аз, защото проблеми може би биха дошли и малко по-назад или пък по-напред. Всъщност, когато сме малки, нали, до първите 7 се изграждат така социалните норми и етикети на поведение в всяко едно детенце. Тоест, нали, тогава е напълно нормално да не знаеш кое. Тоест, те първо да се учиш кое е обществено приемливо, нали, как да ходиш, да не се буташ в хората, да не викаш, нали, това, което ти спомена. Те първо се учим на това и тогава сме, по-свободни по един или друг начин. Но има нали, много такива мемета в, нали, когато си на пътешествие към себе си, да се лекуваш, нали, травмите и така нататък. Нали, че първо, когато излекуваш вътрешното си дете, откриваш, че след това имаш и тинейджър за излекуване. И след това намираш, че имаш и млад възрастен за излекуване. Нали, това е от гледна точка на някакви събития, които са ти се случили, които на момента не си успял да преработиш и те са останали малко като отворена рана в съзнанието ни. И оттам проистичат всъщност процеси, които, нали, те са... Мозъка ни ги създава с идеята да ни помага, само че да помага на нашето малко аз, а всъщност това вече не работи за нас в момента. Но, на въпроса ти, моето вътрешно бипче е, може би, на около 6-7. Оля, какво е маничко? Да, малко биперонче. Но да, наистина е малко дете, със сигурност. Ти твоя на колко каза? 9-10. Даже не съм сигурен, че това ми е възрастта, защото аз имам спомени от 5 годишна възраст. Да. Един от рождените ми дни тогава си спомням и някак си образа, който имам за себе си тогава, това е образа, който в момента си представям за малкия Ивчо по-скоро, но казвам 9-10 просто защото не съм сигурен, че на 5 съм изглеждал така. Виждаш ли, тук се включва един рационализъм. Да, започваш да това не е Inner Child, да. Това не е... Но просто си спомням този момент, това е може би първия ми спомен, който имам за живота, така да кажем осъзнат, на 5 годишна възраст, един рожден ден. И как всички се бяхме събрали на външната маса на село. Аз карах колело по Бански. По Бански карах колело. Тротинетка ли се казваха? Не. Триколка? Триколка, да, точно така. Да. И баба ми подари много тъп подарък. Тя винаги ми подаряваше дрехи. Подари ми някакъв пуловер, който беше в тъмно-синя кутия с прозрачно отгоре на капака и всъщност през това прозрачно нещо се виждаше и самата дрежка. И от тогава мраза да ми подаря дрехи. Наистина? Да, много мраза да ми подаря дрехи. Да. В смисъл, аз имам собствен стил. Ако някой в момента ми подари дреха, ако не ми хареса, няма да я носа и няма да излъжа, че няма да я носа. Да, абсолютно сейм. Да. Но всъщност как определяме възрастта, макар че това казахме, че не е толкова важно, само да го включим като скобка, че просто аз си го представям, като кажеш, представи се
като малка, нали, на каква възраст горе-долу имаш най-така явни спомени, преживявания, каквото и да е. И това е моята възраст просто, нали. Това ми е критерия, по който така определям. се виждаш просто в главицата. Да. Но всъщност как стигнахте с познатите ти до този момент, в който обсъждате това нещо и как се разви разговора след това? Ами просто си говорихме за точно това, всеки какви трудности вижда в живота като цяло и точно там тръгнаха нещата и малко ли много влезна темата за inner child вътре. Защото имаше всякакви теми отстрани, но просто влезна темата за inner child. И тогава разбрах, че може би е много хубава тема това за подкаст, защото малко или много съм успял да преборя доста неща със себе си и inner child, който е бил бая нараняван в миналото. И не знам, може би бихме помогнали с този подкаст на някой. Всъщност оттам дойде идеята за това. Да. Как идентифицираш, че имаш наранено inner child или вътрешно дете? Ами, това малко по-сложничко се случва, защото първо трябва да разбереш, че проблемите, които срещаш на база живот и ежедневие, сега, днес, тези, които постоянно се повтарят, то предимно всъщност идва с проблемите, които постоянно се повтарят. Точно така, да. И тогава всъщност трябва да осъзнаеш, че може би проблема не си ти директно, твоето аз днес, идва проблема малко по-назад. И примерно ще дам някакъв сценарий със себе си. Какъв сценарий мога да дам? Тъй като не е тайна, много често не можех да споделям за себе си като малък. В смисъл, аз нямах на кого да споделям, докато не се запознахме с теб всъщност. И ние с теб кога се запознахме всъщност? Седми, осми клас. И докато ти споделя за мен и моите възгледи за живота и това какво харесвам и какво не, може би от не година-две. Нямам спомен, честно казано, но да, нека да кажем до 9-ти клас или 10-ти макс, което мисля, че е равно на 16 годишен или 15. Нямах на кого да споделям. Изобщо нямах на кого да споделям и единственият човек, на който можех да споделям, бях аз. И всъщност аз затова имах толкова спокойно тинейджърство. Защото много често се обръщах към себе си, но тогава аз не осъзнавах, че аз се обръщам към себе си директно. Аз по-скоро си говорех в спокойно Ивчо, всичко ще се оправи. В смисъл, аз бях този, който беше подкрепата за мен. Да. И от тогава аз не съм свикнал да споделям примерно с родителите ми. Изобщо не споделях. И имаше тогавашна позната направи едно много хубаво събитие с... мисля, че... Как се казваха тези хора, които живеят в храм? Монаси, всъщност. С монаси, които дойдоха тук в България. Ние бяхме с теб, мисля. И тогава те ми казаха още: ти трябва да се научиш да споделяш и да казваш това, което имаш да казваш, защото това ще ти рефлектира на здравето. И аз се зачудих тогава те какво имаха точно предвид. Точно тогава, в този ден, аз почнах да мисля върху себе си. Аз не знаех, че мисля с inner child-а си. Може би inner child-а започнах да го работя преди 2-3 години. Аз в момента съм на 27, демек нека да кажем всъщност 25 години, защото на 24... от 24 почна. Не осъзнавах какво се случва. И за да почна аз да споделям, беше много трудно за мен. Защото аз търсех къде са виновни другите и защо не им споделям. И примерно, много често ме упрекват, много често не ме разбират, много често трябва да се обяснявам, влизам в обяснителен мод. Което не ти харесва. Не ми харесва, обаче не беше това проблема. Проблема ми беше това, че аз така бях научен. И аз така се бях научил. Трябваше да позволя на малкия Ивчо да сподели как се чувства. Споделих
как се чувствам пред майчето ми, пред бабчето ми, през всеки един съм споделил как се чувствам. Споделил съм, че всъщност съм имал нужда нали, понякога от подкрепа, така просто да си кажа нещата. И тогава почнах да получавам разбиране. Почнах да получавам интерес от майка ми, от баба ми, разпитваха ме за приятелите ми, за приятеля ми също ме разпитваха много често и то с интерес, не беше насилено. И тогава всъщност беше момента, в който аз излекувах малкия Ивчо, който споделяше само на себе си в тинейджърството, защото нямаше на кого друг да сподели. Да. И това е момента, в който може би вече тази травма, бих я казал, или по-скоро то не е баш травма, то е... травма си. Да. За споделянето, тогава бе излекувана. Когато аз вече осъзнах откъде идва истинския проблем. И спрях да виждам всъщност как хората ме критикуват, как хората, нали, ма ти защо си направил това, ти защо си направил това. Спрях да виждам това как, примерно, майка ми няма интерес към мен, защото всъщност не е било така. Тя просто не е успявала да достигне до мен заради всичките блокажи, които аз съм поставил. Аз трябваше да махна блокажите, които имах, за да може съответно и тя да достигне до мен. И това беше моето първо изцеление, така да кажем, на моя inner child. И тогава вече аз разбрах за inner child, че съществува. Да. Аз всъщност много се трогнах. Стръпна ми крака. Всъщност много се трогнах от това, което сега разказа и много ти благодаря, че всъщност го сподели по този начин. Моля. Именно. Да, много миличко ми стана. В момента... И двата крака ми стръпнаха, съжалявам. Искаш ли да спрем? Не. Миличкото. Извинявай, вече има кръв в тях, усещам студенината да прелива. Извинявам се много. Няма за какво, но да, просто много, наистина, така, някакси съпреживях с теб, докато го разказваше. Беше много искрено просто и много... Радвам се, че съм успял да предам емоцията, всъщност, и това как съм се бил чувствал. Нали да ме разбереш? Да. Защото абсолютно. Имах проблем с това, както вече разбрахме. Верно. Хората не ме разбираха. Но две неща бих извлякла така като заключения, че първо, нали, да обърнем внимание на нещата, които ни се повтарят в живота. При мен също имаше такива сценарии, бих ги нарекла, и то в нали, романтичните ми взаимоотношения. Имах две връзки, които се стекоха по много, много сходен начин. И всъщност след това беше момента, в който аз си казах, нещо май тук не е както трябва, щом едно и също нещо ми се повтаря. Единственото общо между двете ситуации съм аз. Така че така че за мен беше важно да се обърна към себе си тогава и да почопля малко навътре. И друго важно нещо, което така бих искал отново да повторя е, нали, от историята ти, там тези монаси, които са ти казали, обърни внимание на този проблем, защото иначе ще рефлектира върху здравето ти. Това абсолютно е така. Когато не споделяме, когато имаме много блокажи в себе си, когато сме много изпълнени дори с срам, гняв, каквото и да е, когато имаме непреработени емоции и ситуации, те наистина могат да рефлектират много сериозно върху нашето здраве и затова именно е важно да обърнем внимание на менталното ни здраве също, защото то е също толкова важно, колкото и физическото. И едното е много свързано с другото, така че абсолютно затова мисля, че е важно да се говорят за тези неща. Много добре го каза това. Аз може би трябваше още в самото начало само да кажем това.
нещо. Не е нужно да минавате сами през пътя. Има психолог за това нещо също. Просто така. исках да го вметна преди да продължим. Не е нужно да се борим с всичко сами в живота. Но това, което ти сподели, много ми хареса, че как го каза, точно това е. Понякога дори тялото ни казва, имаш проблем, разреши си го. И много често се фокусираме върху основното, което виждаме, защото сме свикнали да рационализираме абсолютно всичко. Да. Аз в момента имам хрема. Не съм окей. Това нещо явно се случва, защото е зима, ходил съм без шапка, нали, ето това е. Обаче, що се случва? Може да е нещо, или хайде по-скоро за главоболие да кажем, защото хрема не е много, по-скоро не бих казал много адекватно, защото аз с моят синусит всяка година имам хрема. Да. Но болка в главата. Това също би могло да дойде от прекалено много страдания, от прекалено много мисли какво да правя, как да правя, защо не се случва, защо се повтаря. Натрупан стрес. Точно така. Аз исках да те попитам, ти спомена, че всъщност си имала 2 връзки, които са били еднакви, като преживяване, така да кажем. Да, сходни, да. Да, дишах. Да, сходни връзки. Всъщност, какви ти бяха мислите от първата връзка, когато тя прекъсна? Защото ти тези осъзнавания си получила след като втората връзка е прекъснала. Да. А какви бяха всъщност мислите, когато прекъсна първата връзка? Не бяха. Нямаше ги буквално. Да, аз тогава бях и по-малка, бих казала, на 20 и няколко годинки. И, нямаше. Тогава отчитам като грешка, че много скоро след това тръгнах да си търся, бих казала сега, нов приятел, ново гадже. Тоест нямаше момента, в който наистина да поседя със себе си и да си помисля добре какво наистина не вървеше, защо не вървеше, нали, и кои бяха и хубавите неща, за да мога да знам какви качества всъщност търся и искам един човек да има. Нямаше го въобще този период на така рефлектиране върху ситуацията, което доведе до влизането в друга връзка, започването на други взаимоотношения и то, когато не си излекувал, нали, някакви частици от теб, да, можеш, разбира се, да влезнеш в нови взаимоотношения, но няма да е толкова пълноценно, просто защото ти сам, ако не се опиташ да се разбереш себе си, как очакваш, че някой друг ще разбере на 100%? Да. Да. Възможно. Да. Абсолютен факт. Така е. До кое? Ага. Да разберем, че то как се чувства, защо се чувстваш така, кое те кара да се чувстваш така. Прегърни го, ако трябва. Просто го прегърни, накарай го да се чувства в една спокойна зона, в една спокойна... Най-малкото търсиш това, което искаш да задоволиш, а то е именно травмата, която търсиш. Ти реално търсиш своя човек спрямо травмата, която ще задоволи. Така да кажем. И патърна е много удачно е отново да се случи. Много по-късно отново да се случи. Мен ми идва по-добра дума от удачно и по-късно, ама да речем, че са топа. Много е възможно отново да се случи. Да, звучи по-добре така. Добре. Да, а всъщност как достигаме до това бих пуснала аз до цялото това осъзнаване. И лично аз бих казал, че е много хубаво да разговаряме с вътрешното си дете.
Да разберем, че Да. то как се чувства, защо се чувстваш така, кое те кара да се чувстваш така. Прегърни го, ако трябва. В смисъл, просто го прегърни. Накарай го да се чувства в една спокойна зона, в една спокойна атмосфера. Създай си спокойната атмосфера за детето и си го представи пред себе си. В момента, в който си представиш детето пред себе си, сам ще усетиш какво го боли. Не е нужно то да ти казва какво го боли. Ти сам ще усетиш какво го боли. И защо го боли. Точният момент ще дойде в главата ти много, много ясно. Наистина така доста ясно би дошло. Това бих казал че е една от първите стъпки, които може би е хубаво да направим, за да открием даден проблем в детето си, в нашето дете. Като втора стъпка е да имаме осъзнатост, демек да осъзнаваме настоящите моменти, да ги наблюдаваме, да наблюдаваме мислите си, обаче без да ги съдим. Демек да пуснем мислите си да вървят. Да не им слагаме блокажите. Дори ако ти излезне мисъл, оле сега тоя, ако тук го сгази някой. Тотално окей е. По принцип има една поговорка, понеже аз много често имам такива лоши мисли за себе си понякога, които ми правят много сериозни блокажи и затова го включвам. И като малък бяха много силни, by the way. И просто си казах, това е окей. И той има една поговорка, да не ти се случва това, което родителят ти мисли. Защото те ти мислят най-лошото от абсолютно всички хора на света. Те ти го мислят обаче със страха. Те не ти го мислят, защото искат да ти се случи, те ти го мислят със страх. Да, и пусни ги и тези мисли. Пусни ги и те да си извървят пътечката, не ги спирай. Каквито мисли ти излезнат, не ги спирай. Пусни ги да вървят, защото това те води към пътечката. Това бих го дал, може би, като втори съвет. Да си добро дете, да не... Може би още един, като трети, буташ, да не анализираш произхода на страховете. Демек, да се опиташ да проследиш страха, откъде идва, по какъв път е дошло, кога си се почувствал за пръв път по този начин ти. И какво се е случило тогава, за да можеш ти днес да имаш този стопер или тази травма, която в момента днес изпитваш. И нека да кажем, че people pleasing. Демек човек, който обича да се съобразява с другите хора. Той не че обича, аз използвах всъщност неправилна дума, но той не обича, той е просто така е създаден. People pleasing човека. Той е създаден така, защото като малки много често ни казват: това няма да правиш така, защото не е хубаво. Няма да усилваш музиката, защото пречиш на комшиите. Какво още би могло да бъде? Точно така. Няма не да викаш. Пречи, така. По-спокойничко. Не ме прекъсвай, като говоря. Моля. Нищо. Не, това го казвам просто защото пък при мен прекъсването нали, е доста, как да кажа, не проблем, но някакси съм израснала с идеята, че не трябва да говоря докато възрастните говорят, само те могат да се изказват и само те могат да ме прекъсват, а моето мнение едва ли няма никакво значение. И просто, нали, като израстваш с идеята, че мнението няма никакво значение, се затваряш в едно пъшкулче и просто да спираш да споделяш толкова мислите си. Но... Това е много хубаво казано. И друго, което така ми хареса, нали, от вторият ти съвет е, когато казваш, нали, просто пусни мислите, пусни емоциите. Наистина, нека си дадем време да почувстваме нещата, които чувстваме. Нека не ги потискаме, защото някакси сме израснали с идеята, че не може да чувстваме негативни емоции. Ти не може да се ядосваш, не може да си издразне на някакви неща. Трябва винаги да си добре, всичко да ти е супер, винаги да проявяваш разбиране. И някакси, когато си с този помагай майндсет,
Майндсет, нещо с което мислиш, нещо, което ти е характерно така да го правиш, нещо, което ти е вградено. Добре, когато си в тази вградена настройка, че всичко трябва да ти е наред, не можеш да покажеш лошото в кавички от себе си, нали? Да. Някакси се потискат тези емоции. А пък всъщност ние искаме, нали, в този подкаст да кажем, че е напълно окей да се ядосваме, напълно окей да се издразне на някаква ситуация. Вече тук идва въпроса, нали, за емоционалната регулация, да знаеш, че не е хубаво този гняв да го насочваш към някого, а просто да се справиш с него по различни начини. Може да кръщиш във възглавница, може да отидеш на кардио, можеш, не знам, да... Да готвиш. Също. Ако съм ядосана, не мисля, че да готвя ще Мен ме е много успокоява по-затворно. понякога, честно казано. Да, всъщност. Да, то Може. вече много зависи това, Зависи което те от кара човека. комфортно да се чувстваш и да си освободиш енергията. Да. Защото гледането на филм също е комфортно, но не си освобождаваш енергията. Не. А затъпяваш по-скоро. Трябва такава. нещо да правиш с ръцете си, с тялото си. Много нещо, добре казано. да излиза от теб по някакъв начин тази енергия. И нали, да го обобщя, просто наистина хубаво е да си изкарваме тези негативни емоции от нас по здравословен начин, в смисъл не насочено към други хора, просто за да не застояват и да не създават бъдещи проблеми и конфликти. Много добре казано. Аз бих допълнил да го характеризирам просто в един bullet point. Приемай чувствата си. Да. Буквално приемай чувствата си. Да. Научи се да живееш с тях. Научи се, че това не е лошо, което изпитваш в момента и че си има неговата причина то да бъде там. Точно И ти в момента да се учиш да го приемаш. Но приемай себе си, приемай чувствата си като цяло. Много хубаво казвам. Ама ти го каза много по-добре от мен, Не, по ти го принцип. каза по-добре. Не, ти го каза по-добре. Айде, бе, камък, ножица, хартия. Хайде. Не, няма. Не искам. Аз може би бих казал Inner Child, by the way, при мен как се проявява кога... Inner Child според мен е това, което ни води. Това е едно чувство също така, което ни води и ни казва това е правилно, това не е правилно също. То не е свързано само с травми. Айде това по-скоро да кажем вместо Inner Child, да го кажем като Inner Sense, като вътрешно чувство, което е да слушаш тялото си. Не съм съгласна, защото има интуиция, което е по-скоро inner sense, нали, вътрешният ти глас. Но има и inner child, което е вътрешното дете, което ти подсказва как да действаш базирано на травма от миналото. Да, съгласен съм всъщност. Тоест ти когато ставаш много реактивен, много бързо палиш от някаква ситуация, бих казал, че тогава е хубаво да си помислиш дали наистина в момента се чувствам така или вътрешното ми дете се чувства по някакъв определен начин. Да, съгласен с това, впрочем. Аз, примерно, имам травма от изоставяне, която се е формирала в детството и за мен това беше много полезно, понеже тя се проявява най-вече в взаимоотношенията ми с романтичните ми партньори. За мен беше ключово, наистина, когато много така силно, бурно реагирам, да се запитам, наистина ли в момента това ме тригърва, ме дразни, или има нещо неразрешено във вътрешното ми дете, което го откривам като проблем. Да, това е много, всъщност добре го обясни тук по-скоро. Много добре го поведе. Много хубаво, наистина. Ма само ме хвалиш. Стикате. Но това е хубаво. Така е, да. Няма да те критикувам. Много добре си го каза. И критиката не е лошо нещо, стига да е градивно. Не си се обляква хубаво днеска. Шегувам се. Но аз лично бих го... това всъщност, което ти каза в момента, аз го приемам като заслушай се в собствените си емоции.
Защото те много често са свързани с inner child. Буквално. Да. Но ти имаш ли някакъв начин, по който разграничаваш двете неща? Интуицията ти от вътрешното ти дете? Ами, как да кажа, вътрешното ми дете... Аз много, много сериозно ги разграничавам и това по-скоро ми слага нещо като стопер в момента да ти обясна точно как не ми е толкова лесно да ти го обясна по-скоро. Но ще се пробвам. Inner sense ми, вътрешното ми усещане, го усещам като буца между гърдите. Това е нещо, когато знам, че не правя правилно. Буца в гърдите, като топченце едно такова, или пък свиване на стомаха. Просто в този момент аз директно знам, това върва срещу себе си в момента. Няма да го правя. Докато inner child ми е по-скоро бих се запитал, защо тръгнахме да вървим срещу себе си в момента? Какво точно искахме да се случи? Защо ни имахме нужда от това нещо да се случи? Бих го преразгледал, а сега не бих искал да влизам точни детайли, защото ще стане прекалено лично. Схванахте ли, защото подкаст е всичко лично и сега, защото мога да стане прекалено лично. Но това, което се случи е, че излязох на дейт, излязох на среща и тази среща беше с бучка в гърдите. Аз тогава имах нужда от внимание. Имах нужда от разбиране, имах нужда от нещо бързо да се случи. И тук не говоря точно за секса, точно да се случи, бързо, но имах бързо нужда от емоционална връзка с някого, когото не познавам. И това беше срещу мен. Защото аз съм демиджендър, което всъщност означава, че не мога да правя любов с човек, който не познавам емоционално просто. И това беше срещу мен. Аз да си пиша с някой, този човек, с който си писах, да излезнем още в същия ден на среща и то си беше тотал щета просто цялото нещо. То беше толкова срещу мен, че аз после, тръгвайки си се разревах, то беше тъмно и аз вървях по тъмните улички и просто си позволих да се разплача. Позволих се да се разплача, защото наистина беше толкова срещу мен, въпреки че човека изглеждаше свестен. Така имаше база от психологически анализи, защото работеше като HR, съответно HR-ите предимно знаят как да работят с хората, знаят как да ги отпуснат. Той имаше тази способност да ме накара да се отпусна, но това просто не беше моето. Да. И нямах нужда от неговия точен контакт. Имах нужда от това да излекувам себе си. Имах нужда да излекувам малкото Ивчо и да му дам внимание на малкото Ивчо. Голямото Ивчо нямаше нужда от директен контакт с непознат човек, за да може да си придобие някакъв допамин с това, че се е прегърнал с някой, че се е забил с някой, че някой му прави комплименти тук-там, някакви такива, които се случват на първа среща неща. И просто отидохме в тях. Той съответно се пробва човека да правим неща. Аз тогава вече буцата ми идваше да бухне. Аз просто казах не, отивам си. Да. И си тръгнах. И това беше момента, в който аз излязох и се разплаках. И тогава всъщност нека да упрекна и един човек, с който само искам да го вметна това, не защото искам да покажа човека колко е тъп, аз няма да казвам кой е. Илонка от Пернике. Аз тогава имах тези две приятелки, при които отидох всъщност. Те бяха на гости при други хора, съответно те ме поканиха да дойда при тях. Просто защото се чух с тях и те се, искаш ли да дойдеш? Аз съм да, всъщност искам да дойда. Отидох, разказах какво се е случило и този човек, при който бях, беше: ти как така можеш да действаш? Това е супер курвенско, никакви ценности нямаш. Защо си го направил? Защо изобщо така? Почна да ме напада. За кое? За това, че си тръгнал ли? Не, за това, че най-малкото съм отишъл и съм потърсил човек, дето се казва емоционална връзка с човек, който не познавам.
И после за това, че съм отишъл. Разбира се, и за абсолютно целият сценарий. Накараме да се чувствам много гадно. И това всъщност ми попречи да се обърна към себе си. Такъв тип хора, лично аз бих казал, да сложите един стоп и да кажете: това, което съм направил в момента, може и да не е правилно. Но ти нямаш право да ми говориш така по този начин. Да. И аз съм човек и имам чувства и предпочитам да си запаза, как да кажа, хубавото усещане, което ми е останало, а не някой отстрани да ме потъпчва, да ме гази още повече. Тогава аз, разбира се, бях малък. Колко малък? Може би на 22 години, да кажем. Още точно не разбирах. Хората за мен бяха идоли. Как да кажа? Точно всъщност това, което се случваше тогава, е, че аз поддържавах на други хора. И това, което те правят. И за мен този човек беше по-голям и съответно явно по-мъдър. Exactly. Обаче не. Защото как може един човек на 28-29, може би беше тогава тази ми ти жена, ще дам само, че е жена, да реагира така към някой, който в момента се чувства по този начин. Да, всъщност това го споменавам, не за да бринкна някакъв негативити вайб, негативно помагай. Негативно отношение, негативно настроение. Негативно настроение. Не искам да пригна, да доведа някакво негативно настроение. По-скоро искам да покажа, че много често се срещат хора в живота ни, които ни свалят долу. Но те не го правят понякога нарочно. Тези хора имат своите травми. Тези хора не са си ги отработили. И това, че те го правят в момента, не означава, че го правят нарочно. Някои хора го правят супер целенасочено, разбира се, но има разлика. Според мен тази жена, която се пробва, нали, съответно да ме свали толкова долу, днес като я поглеждам, може би по-скоро е било нещо неотработено в нея, отколкото супер целенасочено. Не мога да кажа. Но не мисля, че е било правилно в тази ситуация, когато те вижда, че си така, не наранен, но някакси по-притихнал, по-умислен, очевидно нещо не е наред. Вместо да дойде... аз им споделих? Да, но вместо да те попита, примерно, да разкажеш повече или как всъщност това те е накарало да се чувстваш, тя е тръгнала да те напада, което как това директно носи ползи за когото и да било от двете страни. Не мога да разбера. Много добре казано. Нямаше полза за нито една от страните. Да, единствено това, което ти казваш, че нали, ти сваля вибрацията още по-ниско, ти се чувстваш още по-зле, негативно, даже след една такава интеракция мен ми се случва и глава да ме боли, нали, много дълго време, просто защото така ти се излива като една кофа с негативизъм отгоре и не мисля окей. И знаеш кое е най-лошото всъщност? Ко? Тогава мислех, че тя е права. Да, и все още я поддържавах като човек. Но слава на Бога винаги... Не, аз това няма го включа в подкаста слава на Бога. Аз не съм религиозен. Религиозен. Добре. Но знаеш кое е най-лошото? Най-лошото е, че аз всъщност тогава помислех, че тя е права. Да. И нали, супер е, че някак си винаги се обръщах към себе си. Това беше нещо, което се бях научил от малък. Винаги да се обръщам към себе си, за да се успокоя. И тогава си казах, не направи нищо лошо. След нали, тази случка, ми отне около ден-два да се оттърся от нейните думи и да разбера, че всъщност тя не е права. Как се стигна от да, този HR е доста секси, що да не излезна и да се видим, до всъщност аз нямам нужда от него, не харесвам него като човек, просто харесвам идеята да имам близост с някого, да се гушкам с някого, да ме държи за ръка. Ами не стигнах бързо.
Имаше ли такова Смисъл... осъзнаване? Защото ти казваш, че си тръгнал с буца в гърдите и си се чувствал достатъчно недобре, че да... Всъщност проблема е в мен. Мгм. Аз и след това потърсих човек, с който да направя нещо подобно. Да. С който да излезнем на среща, тук ще се случи нещо магическо, тук ще станат нещата, дори дет се вика 10 минути не сме си писали. Писали сме си сега, като се познаваме, ама да. Но много, много време ми отне аз да разбера, че всъщност това е травма от детството ми. Мгм. И може би съм я отработил на 24 години, 25 някъде там нагоре. Демек около 2 години, 3, аз не съм знал какво се случва с мен и после просто се пуснах по пътечката, пуснах всичките мисли да излизат една след друга, всичките сценарии, през които съм минал, да излизат един след друг и видях този патърн, който се случва. И тогава точно се запитах, Ивчо, защо имаш нужда от това? И се сещам много ясно защо е това нещо. То е защото, когато бях малък, моето мамче спря да ме гушка. И аз тогава бях още малък, аз много обичах. Значи, за мен си беше ритуал. Лягаме ли да спим, мамчето идва да ме гушка. Да. И тогава всъщност баща ми беше казал, вече няма да го гушкаш, достатъчно е голям. Трябва вече да се научи да заспива сам. Обаче това не е правилният начин. Това не е правилният начин, в който ти трябва да оставиш детето вече да спи сам. От днес за утре. Всъщност от днес за днес. Да. Трябва да подходиш по малко по-различен начин, защото точно това е как да кажа, това е корена, в който аз търсех тази близост с някой друг. Защото аз бях загубил близостта, която мамчето ми даваше. Именно тази любов, това гушкане, това топлината, когато си легнеш в леглото с човека и той те прегърне и ти се чувстваш топличко между гърдите си, чувстваш се спокойно, чувстваш се обичан, чувстваш се уникално, просто се чувстваш, когато някой те прегърне. Аз бях загубил това като дете и ми беше много трудно да открия, че всъщност ето в този момент Ивчо, малкия Ивчо, всъщност е бил наранен. И заради това малкия Ивчо в момента са по-скоро актуалния Ивчо на времето, е търсил тази емоция в другите хора. Да. Да. Та, както виждате, не отнема ден-два да излекуваш детенцето или пък да разбереш един проблем, защото този проблем съм го работил около 2 години да разбера откъде идва. Да, то трябва доста така целенасочено да подхождаш, да си задаваш въпроси и както ти казваш, да пускаш просто някакви мисли да излизат от теб, да не ги задържаш. Имаш ли предложение, ако можеш да се върнеш назад в миналото, как мислиш, че трябва да се случи прехода от гушкам те всяка вечер до не те гушкам изобщо? По-плавен, може би, примерно днес се гушкаме 10 минути, утре 7, после 5, после 2. Не, примерно днес се гушкаме, утре не. Или примерно не знам точно как би било най-подходящо да реагираш към дете. Може би разговор със сигурност да има, за да обясниш на детето какво се случва. Да му кажеш, че вече е голям и Ами не знам. Да. Може би четенето на приказка, която не включва гушкане, ти може да си отстрани. Защото на децата има нужда да им се обръща внимание. Така. Не е нещо, което просто... защото ние хората сме днес се гушкаме, утре не. Защото, примерно, не е топло. Или пък умираме от жега, exactly всъщност. Това много мрази като оправдание. Да, ами... Позни с климатика. Но... сега ми става топло, впрочем. Съжалявам, изтръпна ми ръката. Държа и в чуза лакътя. Много хубаво. Да избяга. Но аз как бих реагирал, не мога да ти кажа, защото нямам това усещане в момента. Да, всъщност сега, когато говориш за това, се замислям, че в тези връзки, които са hot and cold, примерно не сме добре, утре не сме добре, всъщност това е, което те кара да се чувстваш още по-неedy, нали, нуждаещ се, зависим дори. Просто рязкото спиране на контакт е
това, което, как да кажа, малко те не ожесточава, но те прави такъв да си по-нуждаеш, едно да имаш нужда още повече от това, от този допамин, който си изпитал от хубавата ситуация на предния ден, да кажем, да се случи и днес. И като не си вземеш дозата в кавички, това нали, започва да се пораждат едни не много приятни чувства. Буквално се чувстваш като зависим, така бих го определила. Да. Но то реално ти не се чувстваш като зависим. Аз бих казал, че се чувстваш като изоставен, като неразбран, като... също. Да, то това е първата емоция, която би усетил, тази, която рационализираш. Mm-hmm. Да, винаги го правиме това. Винаги рационализираме първото, което се случва. Аз за това много често, когато нещо не ми харесва, съм си създал едно правило. Няма да го комуникираш веднага. Оставаш го 1-2 часа да преседи. Mm-hmm. Ако трябва дори на следващия ден, но не когато си ядосан. Да. Много, много добре е поднесено. Браво. Браво. Браво на нас. Освен ако нямаш нещо друго, което би желал да добавиш. Нямам. Мисля да се ориентираме към приключване на днешния епизод. Много ми хареса, много се трогнах на моменти, сетих се за някакви неща, за които по принцип иначе не се сещам и като цяло на мен много ми хареса. Така. Много благодаря. Чао!